Поредна присъда в Македония по случая танк. Бившият министър на вътрешните работи на страната Гордана Янкуловска получи 6 години затвор заради купуването на луксозен мерцедес на стойност 600 000 евро. Само преди няколко дни заради същия случай бившият премиер Никола Груевски разбра, че ще лежи 2 години зад решетките. Янкуловска не присъства в съда в Скопие, защото има малко бебе. Заради бременността и нейната вина беше разглеждана отделно от тази на Груевски, посочва македонската агенция МИА. По делото танк, преди това, освен бившият премиер, присъда получи бившият помощник министър в Министерството на вътрешните работи Гьоко Поповски. Той се здоби с присъда от 4 години и половина в затвора. Луксозният брониран автомобил е бил купен през 2011 година, когато тримата са били част от управлението на Македония. Тогава е обявена поръчка за купуване на мерцедес за премиера с максимална цена 243 000 евро. Груевски обаче дава зелена светлина на Гордана Янкуловска да подпише разрешение за придобиване на кола на стойност близо три пъти по-висока. Никола Груевски беше председател на опозиционната сега ВМРО ДПМН в продължение на 14 години до средата на 2017. След като доброволно се оттегли от поста, той беше заменен от Християн Мицковски.